започваме! Днес ще рисуваме с пясък върху плочка. Вземаме малко от пясъка и така го размазваме хубаво и така надолу правим корона на дърво. Тук правим нагоре, по-хубаво го размазваме да стане голяма корона. След като го направим, можем да направим някоя къща. Така, тук правим къщата. Правим и покривче. Ето е къщичката. Можем да направим едно слънце. Ето го слънцето. Ето го слънцето. И тук ще направим един облак. Един много хубав облак. Тук слънцето малко да го поправим. Така. След това можем да нарисуваме някоя птичка, която стана като муха. Ето е птичката тук с главичката и тук надали крилата. Можем да нарисуваме трева. Можем и ако искаме и дъга да нарисуваме, на която птичката ще лети. И това горе-долу представлява рисуването с пясък върху плочка. След като изсъхне, може би пясъка ще падне по-голямата част от него, но ще остане и някаква отцветена част с малки пясъчета и ще бъде релефно. Ще остане празно там, където е бил пясъка и ще стане много красиво. Да, точно така. Мерси за вашето внимание.